Ето едно видео на 8... А, днеска 8 ли е? 8 марта днес. Долу преди китката. И после горе на... на върха. Ана, тръгвай да акаш моето момиченце долу. Давай там долу, по-бързо. Много че красивичко е, да. Друга част от Атър. Давай по-бързо да акаш, Анче, моето момиченце. Оставай тая. Давай по-бързо, пиленце. Ана, внимавай. Изчезвай сега, върни се обратно. Щом си бавна. Давай, Ана, слезай да кажа, да кенташ е тук долу, по-бързо. Намали се месленци, по-бързо. Ей, тук в кръстала си, по-бързо. Давай. Давай, слезай някъде из кента си, по-бързо действай. Качай, после идвай по моста, чакаме те отсреща. Никой ти, Ана, само остави я. Ей, тук долу някъде кента си, където можеш. Не там, някъде да не е толкова стръмно. Ей, тук. Ей, тук, Ана, е тук, по-бързо, отивай. Е там някъде, или долу, където искаш, е тук долу отивай, по-бързо, не от там, Ана, не от там, пиленце, ела от тука, там е много стръмно. Лице.